Петров никога не е рязан. Откакто е засадено преди 10 години, то си расте и не късам, почти нищо от него. Ето го. До него е другото дръжче, че не боли. Джиро. Което тук там е порязвам по нещо от него и започвам да бера плодове. Това тук е едно много старо дърво, сорт Костата. Бях решил да се освободя мястото за друга ложка и викам, ще ти дам последен шанс. По едни ситни дребни плодове и то не беше рязано никога. И аз го отрязах направо от дънер. Един висок дънер беше. И то се изби едни млади, ей такива, клонки. Това ще се отрупа с плодове тази година. Това е клонки ластарчи от миналата година. То е било, ей толкова голямо. Вижте тая година какво ще е. Значи до година ще, на есен ще го оставя него, а тия тук ще ги съборя. Тия ще ги махна. Ето това също исках да ви го покажа, това вече няма да вроди. И това клонче, аз ще го съкратя, ето и по този начин. Съкръщаване. Не ми се свиди, тук вече няма да имам почти нищо. И не изтегляне малки плодове. Това ще бъде. И оставях вещи. Само две. Две малки филищата ще са пуснат. Тук за следващата година ще ми пораснат ето тия пътки. Значи това до година ще го съкратя някъде от тук. Това няма да го има до година. Ето и това нещо ще остане. Това, което сега започва да расте. Вижте ги, запомнете ги тия неща. Ето, това ще остане за до година. Най-добрият плод реално ще бъде по пичовете от едната година, да, и на другата. Да, от предната година. На друга. Значи тук за разлика примерно от ябълки от други работи, няма да се плащи от пичовете, силните прирасти ще доведат другата година сега, до хубав плод. Тях ги намаляме, защото аз ви казах, трябва да ги стигна стъпал стабилно. Да не е сега да се чудя да пазя равновесие или да си режа плодовете. Ако пък са прораснали по-нависоко, ще ги съборя с клончето. Защото тут няма да ми трябва. За до година. Да, за до година ще ми трябват ето тия пъпки. Те дето подкарват, там ще изкарат пичовете. Да. И те ще ми трябват за едрите и качествени плодове. Това му е тънкият момент на райската ябълка. А ви изгода е без жал да се обновя дървесината. Ако разполагаме с някакво дърво, което нали, не искаме сега да го режем, не го режете цялото. Вземете решение да го почистим от северната или южната страна, източната или западната, половината дърво тая година, следващата година. Сами може да сравните какво сте направили, като видите резултата от рязането. Тук са два сорта пак. Това е Костата насам, че не боли. Ето виждате какво става, как съм го отрязал, не е заболяло, няма боледуване, имам млад прираст. От който ще бера едри и качествени плодове тая година. А това дърво, понеже е сравнително дебело, на колко горе дълго години? Това е на много. Не знам, засаждано е от майка ми. О, значи над 40-50. Над 30, 100%. Така, е тук надолу. Съкръщаване от някъде. Съкръщаване, както показах на предния. Това ще го съкратим някъде. Мисля, напред има още по-пиво. Няма да имам качествени плодове на върха. Най-много, най-много, да, тук нагоре, най-много тия плодове, така да го натварят и то като увисне, да се прекърши от някъде. Затова по-добре да го няма. Прибираме. И ти го оставаш тук. Не, цялото ще остане, това е младо клонче. Това е младо, тук правим разлика. Това също е младо.
Не много добро младо, но по-добро още от предното. Не, то се вижда, което най-много е родило предната година, се премахва. Е, тук са били плодовете. Дръжките са вие. Което се е раздало от съответната година и се премахва. Да. Е, то е тук, тъй се вижда. Нали го виждаш? Да, да, да. И ето и тук. Оставил съм много малко стари плонки. Ето, показвам ви. Това съм оставил. Това, което държава срещу него. И това. Всичко останало е млад, което ще има хубавите плодове. Особено най-качествените плодове ще са на тия едногодишни прирасти. Между другото, това е вариращ сорт. Хия куме, за което ви казвам. А понеже сега, нали, всяка овощна култура обикновено има определена формировка, аз разбирам, че тук при райска може дори да има безобразна формировка. Така ли е ли грешно? Безобразната формировка я прилагам тогава, когато искам да имам много млади такива приръсти. Другата да година? Да се нарежа калеми. А, безобразната формировка е за производство на калеми. За производство на калеми, безобразното ряда. Всички тия млади топки, които виждам тук, това са не на мен доходите. Калемите, които ще си да, удрем. Защото ти освен плод ти трябва калеми. За мен не трябва ти калеми. Това нещо, нали, ето го. Тук това ще, цялото ще порасне в калеми. И аз ще си ги прибера в ладилника, както ви казах. И сега ще видите с калемите след малко ще стане. Така, имаше преди малко един въпрос, нямам ли па някой много любим сорт? Това се сетих, че до някъде имам предпочитание към един сорт, името му е Айсисин Джерапсон. Това е непорязано сега го там. Може да следите надолу. Ай, защо? Да се опосновете, защо? Да, сега ще ви кажа защо. Защото този сорт се отличава с една много тънка, но много здрава люспа на плода. И когато го прибира декември месец, на любителите, на омекналите плодове, с тая твърда люспа, той трае плода до края на февруари, началото на март месец. Запомнете го името на сорта. Ама в хладилник или просто на хладно предаване? Значи, плодовете, които искаме да консумираме в омекнало състояние, ги нареждаме в касетчици на два реда. Долния ред нареждаме с опашката надолу, горния ред с опашката нагоре. Да нямаме печенени някакви. Айсиси Миджерацу. Да. Той е лесен за запомнят. Така. Младясно Христо, тия там шторички, къде съм ги наредил, показват къде ми е подложката за до година. Там си заложил семена. Да, това са семената, които ви показвам горе. А тези бебенца са и догодишни, от миналата година подкарали. Да, тия са от миналата година, не са пораснали, заради това... Те са били под сянката. Са били под дръвчето на сянка и затова са останали. Семеначи. Но са от кавказка хурма, а не от айсисито, нали? От кавказка хурма са, от тия семенца, които ви показах там. Да събирам от излезлите на повърхността. Не разбрахте, че ще ви подари подложка, може да не крадете. Значи ще ви подаря подложка от Понцирус трифолията, да се направите самички лимони до година. И от див лимон ще имате подаря. Сега обърнете се всичките на изток. Тук ще ви покажа. Много се извинявам, нападнаха на дъждовите. И до тук бях с фрезата и за това имам трева, ама сега няма да са каля, че пък. Не се притесняй, не сме се осъпи. Това е диоспирис лотус. От това дръвче аз се събирам семената. Та си я пазиш за семена. Това е за семена, тъй като и те трябва да имат кръстосано опрашване. И имаме по-малки такива. Диоспирис лотус. Така като се наведе човек и се гледа, ето ги семената. А, плочетата, има плочета, бе. Ето ги семената под дървото. Ага.
Това са плочетата, леко специализирани. Да. Тук внимавайте, ми е мъжката каприфига. Няма да се обаде. Който и се може да се събере, нали? Смокиня, мъжка смокиня. Който не е виждал плода на дивата райска ябълка, кавказка, корма, и тук може да дойде даже закуса. Иска ли някой? Да. Те са по-едри, обаче сега и съхнал. Това е мамбър от стара древна професия от древна Гърция. Да, тук имаме. Имаме сортове, които задължително трябва да се опрашват. През смокините. И там хората са събирали мъжки цветове на смокините. Аз като собственик на смокини си поръчвам да ми донесат цвят, да могат да ми се опрашат смокините. То там е малко по-дълго за обяснение. Трябва да имаме бластофага и каприфига. Бластофагата е една мравчица, крилата мравчица, която, внимавайте там с смокинята, която принася от мъжкото съцветие прашица. Тя пие нектарчето и носи прашета на женските. Що ме фага, значи Понтируса показа ли? Понтируса е това. Това е бодливо чудо тук до мене. Тие, които не са ходили в Черноморец, пък и тие, които са ходили, ви препоръчвам да идете в църквата Свети Никола. Там като отворите вратата към църквата, външната ограда на църквата, ще влезете в една пътечка, на която, извинявайте, латицата, а и така двама човека не могат да ходят един до друг и не могат да се разминават. Те трябва да се погледнат, да се разминат по пътечката. От двете страни на пътечката са наслагали понтирус. Понтируса е вечно зелено цитрусово растение, което издържа на много ниски температури. На всички ще ви подаря по един понтирус в контейнерче, който като порасне да се направите лимончо, портокалче, каквото си изберете. Мада, колко е годишно? Ами, не зная. Не зная. Да, при добри грижи. Значи един колега тук от Казанлъжкия край му се беше ядосал, че не беше раждал. Моята първа работа, още като си го взимах, беше да го изрежа клоник. Казах ми на райската ябълка, резиба, да започне плододаване. И след като му показах ножицата, и то почна да се цъфти и да се ражда. Ей, това е. Мразост, не знам дали хората чуха и разбраха, мразост той, че в цитрус за цяла България. Плодът му е предимно пълен със семки вътре, няма месеста част, може да се каже. Не знам, ти знаеш някакво приложение на плодовете или на семената за консумация. Цитронада става много хубава. Цитронада при използването. Значи може да се използва. Силно ароматна. Значи може да се използва, въпреки че. Дали го имаме, не знам дали е. Живо ли? Да. На времето е използван за жив плед. Заради тия буди. Та, някои казват, венеца на Христос на кръста бил понтирус. Разбойна. Дали е стена, не знам. Прилично. Сега. Добре, да питам само още за тази мъжката смокина, защото сега такова. Тя смокината, нали не цъфти и в нея влиза уса? Да, това е цвета. Значи плода си... Да, това си плода е цвят. Реално опърната навътре цвят. Да. Да. Да, представлявам. Да ми сега да се обадим на...